Някога предавали ли са те хора, които са твърдели, че те обичат? Усещал ли си болката от това да бъдеш забравен, отхвърлен, захвърлен, сякаш не струваш нищо? Историята днес не е просто древна. Тя се случва и сега, всеки ден. Йосиф беше любимият син на Яков. Баща му го обичаше толкова много, че му подари шарена дреха, символ на почит. Но където има предпочитание, се ражда завист. Собствените му братя, огълнати от омраза, го продадоха като роб. И излъгаха баща си, че е мъртъв. Йосиф беше отведен в Египет. От любим син, до роб. Беше несправедливо хвърлен в затвора. Забравен от всички. Всички, освен Бог. Дори в тъмнината Йосиф запази вярата си. И когато никой не вярваше в него, той стана управител на Египет. Години по-късно, гладът доведе братята му при него. Те бяха отчаяни и не го разпознаха. Йосиф държеше властта в ръцете си. Можеше да им отмъсти. Но той избра прошката. А ти? Колко пъти си преглъщал болката в тишина? Колко пъти си имал възможност да отвърнеш, но си избрал да излекуваш? Да простиш не значи да забравиш. Означава да решиш, че болката няма да те управлява. Като Йосиф, можеш да превърнеш раната си в мост. Понякога Бог позволява да стигнеш дъното. Само за да те подготви за двореца. Предателството може да е дошло от най-близките. Но изцелението идва отгоре. Ако тази история е докоснала сърцето ти, не я пренебрегвай. Сподели я с някого, който трябва да прости или да бъде простен. Ако искаш още истории, които говорят на душата, абонирай се сега за канала. Тук всяка история е семе на вярата. Защото Словото още живее. И говори с теб.